Домашното кино е система, чиято цел е да се доближи максимално много до атмосферата на истинското кино. За целта се използват високотехнологични аудио и видеотехнологии, интегрирани в дома. През 1950 година пускането на филми у дома става достъпно в Щатите, с падането на цената на Kodak 8 мм филмови прожектори. В началото на 90-те години типично домашно кино в Щатите се състои от VHS плеер за касети, закачен към прожекционен апарат. В края на 90-те години и през голяма част от 2000-те години технологиите за домашно кино са прогресирали с развитието на формата DVD, Dolby Digital 5.1 аудио и телевизорите с висока резолюция HDTV. През 2010 година 3D технологията, Blu-ray дисковете и иновациите на Dolby извеждат изживяването на изцяло различно ниво. Днес домашно кино означава киноизживяване и съответно високо качество на всеки от компонентите в тази система. За разлика от обикновения телевизор с вградени говорители, типичната система за домашно кино се състои от следните компоненти. Първите са аудио и видео входни устройства. Това са един или повече аудио-видео източника. Висококачествените формати, като Blu-ray диск, са обикновено за предпочитане, но те най-често включват DVD плеер или конзоли за видеоигри. Доста домашни кина в днешно време включват специализиран компютър за тази цел с мултимедиен софтуер, инсталиран на него. Друг важен компонент са аудиообработващите устройства. Звукът се обработва или от самостоятелен AV приемник или предусилвател и звуков процесор за по-комплексните Surround Sound формати, като Pro Logic 2, Dolby Digital DTS, Dolby Digital EX и DTS ES. Следват видеопроизвеждащи устройства. Това е най-често телевизор с голям екран и висока резолюция, като SDTV, HDTV или 3D TV. И последно, аудиопроизвеждащи устройства. В началото състояли са от две колони, като най-често употребяваните конфигурации днес са 5.1 и 7.1, но е възможно да има до 11 говорителя с допълнителни субвуфери. Един от най-важните допълнителни фактори – атмосферата, удобни седалки и правилна организация на подреждането на апаратурата и стаята. Висококачествените системи за домашно кино най-често се помещават в звукоизолирани стаи, за да попречат на звука да се разпръска извън стаята. Също така стените са изолирани отвътре със специална материя, която балансира разпределението на звука и стаята. Сега нека разгледаме еволюцията на звуковите формати. В самото начало на еволюцията на аудиосистемите в киното и телевизията се започна от монозвук. Това е един говорител в средата на стаята, зад екрана. После се преминава към стерео. Добавят се още два говорителя и се създават още два канала, като един от тях е за диалог. Двата говорителя, левият и десният, позволяват по-добро разпределение на звука и усещане за слушащото се на екрана. Едва след въвеждането на първите Surround Sound системи, звукът може да обгърне цялата публика. Въпреки името си, първите Surround Sound конфигурации всъщност са били моно. По този начин се използва един канал, по който се изпраща звука към публиката. За разлика от това, първите 5.1 системи позволяват да се раздели стаята на две половини. Така вече има ляв Surround и десен Surround. Това създава по-добро усещане за движение и звук из публиката. С 7.1 стаята се разделя още веднъж на 4. По този начин имаме ляв Surround, десен Surround, заден ляв и заден десен. Сега имаме 4 Surround Sound зони вместо 2, което придава по-ясна дефиниция на звука. Логично би било следващата стъпка напред да е нещо като 9.1 или 11.1 или дори 13.1, но създателите на аудио и звуковите режисьори са убедени, че това не е достатъчно добро. Това, което се предлага от Dolby в момента, е едно ново поколение на Surround Sound формата. Нека видим как обект се движи покрай публиката с решенията на пазара в момента, базирани на канали. При 5.1 имаме две зони. Ако искаме да пресъздадем усещането за движение, то е ли тук или тук. Преминава от едната страна на стаята до другата. Не успява да пресъздаде реалистично усещане за движение. Със 7.1 звукът може да бъде в страни, после отзад, после пак отзад и накрая отново в страни. Все пак придава усещане за движение, но липсва прецизността на самото движение. Фундаменталната промяна, която се налага на пазара, е да се мигрира към изцяло нов формат. Новата технология е панорамен звуков масив, възможността да се придвижи звук в стаята по-прецизно, чрез обекти. Сега хеликоптера има това плавно движение, докато минава покрай горите номер 1, 2, 3 и 4. Сега чрез поставяне на говорители над публиката може да се създаде толкова реалистичен звук,
че хората да се почувстват, сякаш хеликоптерът наистина кръжи над главите им. This is the left channel. Next, we have the center channel. Over here is the right channel. This is the right surround channel. This is the left surround channel. The next sound you'll hear is the LFE channel.